В това видео ще ви разкажем за древни хора гиганти, чието размер е достигал до 5 метра. Започваме нашата история с уточнението, че научният свят мълчи за тази информация и до днес. Все пак, историята, която ще ви разкажем, не се вписва в основите на света, който учебниците по история ни описват още от детството. Но какво показват археологическите находки? Чували сме древни легенди, които разказват, че на Земята е живяла раса от гиганти, или наричани още великани. В последно време се откриват все повече места за погребения или останки на гигантски хора. Тези останки биват изкопавани по целия свят, както на сушата, така и под водата в морета и океани. Друго потвърждение за това е находката в Якутия. Група независими изследователи от много години работят по откриването на гигантски останки и са изградили ясна визия за това какво всъщност се е случило на нашата планета преди 12-20 хиляди години. Все пак, отмерено в вселенско време, това е било само преди миг. Растежът на гигантите през съществуването им като раса е варирал от 4 до 12 метра. Освен с голяма физическа сила, те са се отличавали и с феноменални умствени способности. И когато говорим за достоверност, защо съществуването на гигантите да е по-малко възможно от версията за изгубената цивилизация на атлантите? Това не е ли също мистериозна цивилизация на атланти, които някои смятат за митични, докато други вярват, че те са съществували, след което са изчезнали като вид? Японски учени вече откриха на дъното на океана останки от цивилизация, подобна на Атлантида. Подробно видео за Атлантида и последните открития около тази мистерия очаквайте скоро в канала ни. Но да се върнем на гигантите. Изследователите предполагат, че именно цивилизацията на гиганти е построила пирамидите, не само в Египет, но и по цялото земно кълбо. Общият брой на издигнатите от тях пирамиди достига повече от 600. Строителството е извършено в строго определена геометрична последователност. Смята се, че предназначението на пирамидите е било свързано с космическата енергия, чието използване все още е непонятно за нас. По-късно друга цивилизация на хората, египтяни, започва да използва пирамидите и да се покланя на техните богове. Египтяните от своя страна строят по подобие гробници за фараоните си. Така самите египтяни не са първичните архитекти на пирамидите. Всъщност, пирамидите са останали като доказателство, че расата на гигантите е живяла на Земята в древни времена. Подобно видео как е възникнала Хеопсовата пирамида, която е едно от 7-те чудеса на света, можете да намерите в канала ни. Поразровихме се по-дълбоко и открихме много документи от различни източници с информация за расата на гигантите. Ето малко факти само от няколко от тях. През 1899 година миньори в региона Рур в Германия са открили вкаменени скелети на хора с височина от 210 до 240 см. През близката 1979 година до Мегалонг Взли в сините планини местни жители намират огромен камък, стърчащ над повърхността на потока, върху който се вижда отпечатък на част от огромно стъпало с 5 пръста. Размерът на отпечатъка е дълъг 60 см. Учените изчисляват приблизителната височина на съществото, което е оставило следата, и се оказва, че то е било високо около 6 метра, което е повече от 3 пъти сравнено с височината на съвременния човек. Арабският пътешественик Ибн Фадлан, живял преди повече от 1000 години, видял 6 метров скелет на човек, който му бил показан от поданиците на хазарския цар. Скелет със същите размери е видян от руските писатели-класици Тургенев и Короленко, когато са в Швейцария. В музея в град Люцерн им казват, че тези огромни кости са открити през 1577 година. Под ръководството на известния анатом доктор Феликс Платер от Базел установили, че това са останките на 5,8 метра висок човек. Иван Сандерсън, световно известен зоолог, споделя любопитна история от писмо, което е получил от някой си Алан Макшер. Авторът на писмото, изпратено през 1950 година, работи като шофьор на булдозер при изграждането на път в Аляска и съобщава, че работниците са открили 2 огромни вкаменени черепа и кости в една от могилите. Черепите били с размер от 58 см височина и 30 см ширина. Древните гиганти са имали 2 редици зъби и непропорционално плоски глави. Костите, както и черепите, били 3 пъти по-големи от този на съвременните хора. Дължината на пищялната кост варирала от 150 до 180 см.
Очевидно доказателство за съществуването на раса от гиганти са отпечатъци от огромни крака. Най-известният такъв е открит в Южна Африка. Намерен е от местният фермер Стофел Куетси в началото на миналият век. Левият отпечатък е запечатан в почти вертикална скала и е с дълбочина около 12 см. Неговата дължина е 128 см, а ширина 60 см. Отпечатъкът е толкова ясен, че сякаш някой гигант е стъпил върху мека глина, втвърдила се след това под влиянието на слънцето. В същото време, следата е оставена в гранитна скала, а на платото Велт глина изобщо не се среща. През 1950 година фрагмент от огромен череп с височина 45 см е открит в диамантени мини в Южна Африка. Над ръбовете на веждите са забелязани две странни издатини, които приличали на малки рога. Антрополозите, в чието ръце попада находката, определят възрастта на черепа на около 9 милиона години. На една от плочите в древен Вавилон е изписано, че жреците на вавилонската държава са получили всички астрономически знания от гигантите, които са живяли в Южна Азия с височина над 4 метра. В Южна Африка, на река Окаванго, аборигените споделят за гиганти, живеели в миналото по тези земи. Една от легендите разказва, че гигантите са били надарени с невероятна сила. С една ръка те спират потока на реките. Гласовете им били толкова силни, че се чували от едното село до другото. Когато един от великаните се закашлял, птиците бивали отнесени като от вятър. На лов те изминават стотици километри на ден, а убитите слонове и хипопотами лесно хвърлят на раменете си и носят у дома. Оръжията им били лъкове, направени от стволовете на палмови дървета, а земята подавала по тежестта на краката им. Легенда на инките разказва, че хора с огромен ръст пристигат от океана на огромни тръстикови салове. Дори най-високият индианец е стигал едва до коленете им. Косите на великаните падали до раменете им, а лицата им били голи. Някои от тях носили животински кожи, други били напълно голи. Движейки се по крайбрежието, те опустошили страната. Всеки от тях яде наведнъж повече, отколкото 50 души могат да изядат. И най-вероятно сега започвате да си питате повече от всякога. Но как биха могли да съществуват такива гиганти и защо са изчезнали? Учените имат различни версии за възможностите на нашата планета да е съществувала раса от гиганти. Една от хипотезите е, че гравитацията на Земята в онези дни е била напълно различна, както и атмосферното налягане. В такива физически условия хората гиганти биха могли да живеят и функционират нормално. Смъртта на гигантите може да е била причинена от глобална катастрофа в резултат на мащабно бедствие, например, или климатични промени, каквито наблюдаваме в съвременната история на човечеството. Оптимално генетично развитие. Това е когато всичко в ДНК-то на тялото се е развило изцяло благодарение на благоприятни външни условия. Според тази версия,